Така, младежите, петък вечерта, тук около Брюксела, Катакомбово, дето се изръгах с Абалем. Его, що е улица тука. И си викам, некои ще дойде да бръмчи, да бучи, да каже нещо, понеже там в началото някъде има знаци, че забранено спирането. Ама аз викам, ще съм тука, ще се пробвам да се вика, пак от сабия покажа. А иначе, надали ще се види много, ама не. Да, ще се види, да. Е, така ще го направя. Его, сега тук, където е затворено, от тук трябваше да дойде така по улицата. Значи ти дебели пръстете. Обаче не става. И сега тая чупка, дето ми дава да я направя, няма как да се получи, защото е тук след тая чупка, де трябва да свия наляво. Аз гледах днеска, ръгах. Де, пати бе, махни се, бе, маке му, стара начин. Както и да е. Ето тук се продължава и е тук има мост точно. Обаче нито тази го знае, нито тази го знае. Даже дет се вика и на Google още няма снимки на този мост. Обаче има едно такова, как го кажа, като лентичка, явно някой е минал там и е снимал. И на практика, като имам при снимка, сателитна снимка отгоре, както да кажем се вижда тая улица, по този начин моста не се вижда. Няма го реално. Обаче има допълнителни снимки, сложени самия мост, се вижда как моста е над ряката. И сега ще опитам да отида нататък. А не, другия вариант е да се върна както дойдох е тук обратно. Назад е тук, да е тук някъде. Не, даже всъщност не. Е тук така, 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 тъй. Да, да. По край реката, насам, насам. И някъде мисля, че и тук се излизаше. А не е тук в затворената част. Може да, точно тук е от тук, насам. Е факто обратно. Так, между къщите и нагоре. С оглед на това, че е 8 часа и кой се връща от работа, кой се връща от пазар след работа, петък, и няма да е събалем, няма да е като също като събалем от 5:20. От 6 без 20, от 5:30. А сега ще е Мамси Джейс. Я да видя тая продължава ли ме върти отдолу или да не ме върти отдолу. Да. Тя ме върти отгоре тая. А тая, но да, да, си бях отбелязал един паркинг, да ходя тя заради това. Ще видим откъде ще ме прекара. И тая ли ме пуска нагоре през Антверпеново? 373 км, той е отдолу през лес, ще дойдат повече. Ох, леле, тя пък от това ме пуска нагоре, защото засрано. Е, тук имаше страшно задръстване. Е, през телефона, да, и тук имаше страшно задръстване. Гледам и тук пак е омацано. А надолу е по-добре, може би надолу да сляза. От тук... Айде ме бързата. Насам е тук в ремонта. Ако пак да, че има някакво задръстване, ама не е. Кръма за червено, да мек има... Ама така ще го приближа. Не е баш кръма за червено, има някакъв специфичен трафик, ама... Нагоре. В Брюксела. Това е зора. Е тук да мога зората. Тук пак едни ограничения са наслагали. Чудо. Тук завърта. Явно ще е надолу. О, ще е прекрасно, деца вика. Прекрасно човек да дойде и да се измъкне после. Така ще го увелича. Значи отравно като премина е тук ряката, насам, надолу и тук ще вира вече дали ще слизам надолу или ще се връщам нагоре. Че мама, мам си Джеймс, как се казва. Аз всъщност аз го намалям, а не е хубаво го намалям. Трябва да го оставя леко увеличен, за да виждам какво се случва. Виждам, че нищо не се вижда. Ей, некои трябваше да забърша огледалата. Да, не е лошо това да го направя. И снимките ще продължат, защото иначе така как са засрани, въобще не е добре. Така. Деца вика, не е идеално. А, онай момаш се качи, бе. Ще излезе късмета.
Не е идеална, ама няма нищо общо с удея. Ето към малко горе по кишето, ама няма по да го правя. Не се вика, е темпа истинско. Бива, добре. Ти много късно тръгват, бе. 8 часа, ба. Много късно тръгват ти да си одат, бе. Аз сега погледнах тя. Точка съм издал, тя ни дава 11 км от там, а те сигурно не повече от 2-3 км. Ма я да видя. Излизаме отгоре, отиваме. А, къде ме момата? А, бе, нали го махнахме това, бе? А, бе, ти... И ми дадох там една точица и тя... Както иде, цвета. Ще се ориентираме по тос навигация. Колко станах? Ау, цели 30 минути на чукове. Да пробвам да се задвижвам. Оня трябва свет надолу да видя. Аре, ма, събуди се, ма. Че нещо толкова лек тезе се обажда, се балям некът хората, а събуди се, добре. Ще видя сега като влезе в Немско, ако не работи, на коя бензинова станция ще се спра да си взема такова билетче, билетче. Забранено викате за камиони, а? Добре. Щом казвате, че е забранено за камиони? Аз пък... Е, така ще го направя. Няма да ви вляза в... Общо, няма да ви вляза в забраната. И бах, това е. Такова е. Как лопа и тропа. Хайде ти. А че не ми хареса тия колчета долу, така леко да го зачубръстим малко. Да му дадеме чупката. А така. Леко да го избутаме отдесно. И сега да се свиеме. Ко беше това некво медицинско? Аз така и не го погледнах ко беше. Явно всички аптеки идват тук да зарежат. Ай, ай, фирмата тук. Мислих, че някой ще дойде, ще бучиш такова. Нищо. Джан Джумич, нищо. А е факт, че като дойдох са бален, па имаше и тук камиони, да е спор, няма. Да така, няма сега да е надесно, сега ще е наляво. Е, я да видя там някакви знаци, има ли, няма ли. Може би аз съм... На, не, всъщност, знаците са на това на портала. Ева ни двата кръглите знака ми изглеждаха като някаква забрана. Сега аз дойдох по принцип от там, а сега ще се върна от тука. Значи, айде бе, кво стана бе? Тя момата и със слушалки, да. Какво очаквам аз да такова са промени? Как да го знам аз тука, че имам осле? И оттам се провирам през тесното, дето. Но и катората за тесно пари давате, ме. Така, тази са да, надясно. Осидим тука. Аре, маче, мачката. Ето където тръгна тая мома. А, кажемете ми сега, че и тука е затворена, тя за нагоре улицата. А, някакви такива олигофренски работи, ама ще видим. То не му оправия тука. Той ли ще е оттам или ще е оттук, където се вика. Нема други вариантове. С този бус мога сега да мръднеш на нека, не ми присветквай така. Не ми присветквай така, мръдни на нека, ето пане. Има място да мръдна надясно, той присветка педараса. Им сега, благата работа, сладката работа. Де е жено, де има него лево, къде има? Направо, наляво, назад, напред и... Така, бутай се, да.
Бутай се, дошто ти е лесно и на тебе. Бутай се. Ай, па, малът. Верно е, че тук минават всички камиони, бе. Е, ба, негова лелка. А, стига. Това не е верно, ако тук минават всички камиони, бе. Това няма как да е верно, бе. Но представете ли си, там за индустриалката целият трафик да мина тук. Е, това са жилищни тук. А, ще да кажа. Жилищна част е. Жилищни сгради, нали, исках да кажа, ама. Си къщи. Ай, тук може, тук е фирма, не може да е фирма, но си е фирма. Е, тук пак живее народ. Тук пак е фирмата, имат такива някакви странни навици, като белгийците. Така. Упш, леко, варди, варди мебелите, вардите, ще го моста къде свети. Това ще им що става. Е, а кажете ми са, обгелетет, виржим, пинжгим, минжгим, гинжгим. Айде, одите го разберете, какво са написали. Имаше някакъв, на едно место беше написал, в България правят ремонт на магистралата и пише изход на български, и отдолу пише изход, ама на латиница. И той е, кой ще разбере къде е това, как, нали, откъде мине. Трябва да било написано екзит или нещо такова. Е, сега тук тие ще не са написали нещо така, че го разбера аз на нашенски. Та тъй, ея тая как се ошашкава, сега се чуди какво се случва. Ея тая, според която караме в нищото. И аз пък отдавна не съм ги апдейтвал, нали? Защото пък като отира и ако не им кажа, но не е непременно, деже, но е така. Ако не им кажа непременно, те пък конкретно тук за Айгого, изтрият всичко, забришат, дет съм си го сложил като очици и послая на ново. Та така през муслет убива. Да, им да, тая ще захапе. Да, захапа, захапа. А, захапа, а тя си мисля, че ще сме от другата страна на ряката. Тук през моста става, бе, не е лошо, да става, ама. Ама. Няма да стане маската по този начин, по който ти го искаш. И по този ще сме надоле. Надоле, надесно. Само да не да има забрана надесно. Стоп има. Забрана няма. Добре. Добре. Е, там гледам още един камионче. А то ще стига. Е, айде включи да, айде включи да, айде опрей се така както аз искам да. Е, тая влезе в час. Тая ще влезе ли в час? А, влезе и тя, да. Добре. Добре, тиририп, тиририп. Сега се чува отдолу ли да мина, отгоре ли да мина. Аз ще мина отдолу. А втори мост, а трети мост, а пети мост, а десети мост. То тук мога да се мина. Его, яхтовите буси минават от тук и тут. Всичко, ама. Леко, ма, леко, ма, леко, ти кост се разфирива. Леко да е, сега спокойно. Къде е тая? Упч! Да не да има камера тук за червен светъл фарче. Ще стане интересно. Така. Я да нищо сякаш ти да направим. Да, точно това, ама. Да, да, да. Става разлика, че аз ще свидиш тръгна надолу. Не минавам горе. Упс, че се сглеждам. Е, не буксувай така. Заглеждам се аз това. Навигейшата. И тая иска да мине отгоре, и тая иска да мине отгоре. Няма мине отгоре. Няма хова на Антверпено. Ще си мина през Лежово. Ай, е така те обичам, да. Е така, просто е така като станеш. Е така като стане, оди му виж това. Памбалите, добре, че тая е в що год е нормален режим. Да и задам на тая да се увеличи, защото тя не иска да се увеличава така както аз искам, ама аз па искаме така да бъде.
Та тъй, може да се вика и по този начин. По белия път, ама. Аз от тук минах по магистралата. Ама кой да знае? Няма кой да знае. Щом навигейщите не знаят, няма кой да знае. И двете ленти ли са се наляло? Добре, стигама път има. Стигама, спокойно. Добре. Ето ни тук, какво ска това ремарке. Бяла работа тука. Бяла работа, чисто няма се. Не са ми цифайки, не стои бело ябус. Така. Сега иска да продължа направо, ама аз ще свия надолу. Към Берген, на Шарлеруа и кой беше там. Няма мина отгоре през лютеницата. И сега и двете ще се ошашкат и кажат, стой така мина от тук ти, бе. Ами, че тук идват автомобили. Идва ли друг след него? Няма друг дворе. Айде, така да ми превърташ. Айде. Ей, на 7 градуса на тая легня, щом превърта. Ей, тия гумета опечени, бе. Майката си час. Какъв е мазан асфалта? 7 градуса са, бе. Какво е тото? Стига път има, стига на тая. Тая връща, най връща. Не има да стане, какво искате вие. Стане, каквото искам аз. Точка по въпроса. Аз съм кучияша, аз вода влака. Тъй. Ема да стане, 380 тъща. Добре, разбрахме. Да. Но ние най-вероятно, както казах, са банен, са спали и тук, на тая бензинова станция. Щом казаха, че са на около 4 км от адреса, представете си от тук до там е 1 час. Аз пък не го нулирах. Както и да е, аз карам 10 минути. Вероятно и те не са знаели. Те са набутали някъде у лютениците. Колко с 636, аз па не видех от 9 колко бях. Аз се тая няма значение. Не има друг начин, е тук са били. Па! Па го разпънах и художникът ти баш на тебе. И тая връща и не навръща надолу. Надолу, намуру, лежу. И мога си, казвате как да станем, аз си карам както аз си знам. Ще със сигурно дера знам, отгоре са 375. Отдолу ще вира колко ще дойдат. Мога да дойдат за 30 км повече, ама. Ще викат да се оправят, да се оправят. И тая пак ме ще я са за това. Да стане така, както аз искам, мама ти мръсна и... Ай, сега сигурно като прехвърлиме тук, пак няма да го, негова темка, значи. Тега трябва да стане. Са, най-вероятно, като не изляза тук на изхода, пак ще го отвори така, целия маршрут. Тая със сигурно ще преизчисли, ще даде върти надолу. Както и да е. Ренджа кафе. Добре, ставим от Суна, леко квадратена. Бабе, има такова вид на изглед, ама... Да, както иде, няма значение. Е, тая пак иска... Нема да стане маската така, както си иска. Както ти се иска на тебе, ще стане така, както ми се иска на мен. То тъй, я да ви, да. 20 минути ли станаха, да. Няма смисъл, да се вика от повече снимки. От тук насетне е GD, магистрала. Четвъртък срещу петък. Аз отдея не помня, на петък ли казах вечерта, като тръгнах да пускам програмата. Съм се осветкал 3 дена работа и съм се осветкал 3 нощи работа, извинявам се. Даже бяха 2, това е третата, нали. Тая седмица ще бутна това градо. Тук бяха 1000 и тук са още 1000, 2000 км, аз ще се сцепа от каране тая седмица. Идеално ще е. Но нищо пък, утре ще свършим работа с бай Владо. Само да сменя обувките на това. На камиончето отзад на диференциала и дали преди или след това. По-добре е след това, за да отида на спокойствие, защото ако преди това
има да се гоним с времето, тия как обичат да правят задръствации по магистралите. Не ми е лъв. Тъй, тие ще преизчисляват, ще искат да ме връщат, обаче аз няма да искам да се връщам. Лош човек ще бъда.